И хоп! Оп. Здравейте, уважаеми зрители! Казвам хоп, защото вълшебната тенджера под налягане вече си е свършила работата. Какво съм турил вътре, както бихме казали по-народному? Ами нещо за народно му готвене. Унези рецепти, които са бързи, лесни и вкусни и са по джобър на всеки. Представете си, вие сте влизали много пъти в магазините за месо и някъде в фризерите се забравяте да погледнете онзи пакет, на който пише пилешки или пак патешки шийки. О, да! Днес те ще са главен герой на нашата рецепта, защото заедно с Роската ще ви направим тези бюджетни предложения, които сме замислили. Ето тук, преди около 50 минути в тенджерата по налягане, цопнах едни хубави големи шийки. Моите, признавам си, са от домашни пилета, защото много пъти съм ви казал, аз съм ви показал, как лятото, като предвидлив баща и грижовен баща, помоли хора да ми гледат пилета, заклахме ги и след това разпределих в едни пакетчета отделните неща. Ето ги и тях. Добре сварени шийки. Оставам ги малко да поистинат, за да мога да ги обезкуста, защото техните месенца ще се превърнат в една страхотна яхнийка, ще видите каква, която ще сервирам с едно орисче. А Роската пък ще вземе този бульон. Като казах бульон, ето този от шийките е един от най-леките, вкусни и не натрапчиви бульони. Вижте какъв цвят има. Буквално е кихлибарено прозрачен. Защо? Защото шийките са без кожите, нещо много важно. И освен това, в шийките няма толкова много колаген, като в останалите бульони. Едните са подходящи за едно, другите за друго. Ако имате детенце или някой болен човек, това са бульоните, с които можете да ги почерпвате, захранвате, ако сте пазили диети и така нататък. Запомнете го. Това количество бульон на мен ще ни стигне, а тази тенджера остава за вкусотията, която ще направи Роската. Орисче. Взимам не просто орис, а взимам от така нареченият клетковинен, дългозърнест орис, джазмин, басмати, от този тип оризи, които ние напоследък почнахме да готвим. Запомнете едно, че всички оризи е хубаво да поседат 5-6 минутки във вода. И виждате ли, само в момента, в който погалих ориза и нишестето, което беше полепнало по него, веднага се отдели. Като истински златотърсач, изваждам оризчето и го прехвърлям в тенджерка. Този тип ориз иска дълбочина, а не тънкост на ориза. Затова вземете тенджерка, ето такава, по-мънинка, нищо, че ориза ще стане по-тлъст като дебелина, сложете го вътре и просто го залейте с малко вода, около половин сантиметър от нивото на ориза. Бъдете много внимателни с ориза в този момент, когато е поседял в хладката вода, защото той става много крехък. Слагам отново хладка вода, около половин сантиметър отгоре, щипка сол и това е. Този ориз не му трябва повече. Просто го сложете не на бърз огнедишещ огън, не. Сложете го на едно, както се казва, или на две. Бавно-бавно да започне да подгрява и в момента, в който заври, трябва съвсем да го изключите. Той ще се свари от парата и не отваряйте капака и не го бъркайте повече. За оризът толкова. Време е да обърнем внимание на нашите главни герои в това предаване – шийките. Има патешки, има и разбира се пирешки шийки. Вече казахме, че месото трябва да е без кожите, защото иначе ще стане прекалено мазно. И минаваме в едни други по-така български манчи. А тук ще направим нещо леко, вкусно и интересно, така че на всеки да му се хареса и не да каже какви са тия гадни кокалаци. Не, просто фанете, обезкостете шийките. И след като сте опощили нашите шийки, моля ви, не ги оставайте ей така на въздух да седат. Народът го е измислил. Веднага почерпвате тези мръвки с бульон. Те се накисват вътре и край. Може да приберете мръвчиците в хладилника, да им сложите едно стреч фолио, но те са гениални. Ден, два, три, няма страшно. Щом са в бульона, са запазени от този разрушител на цвят и вкус въздуха. Оризът ври. Време е да направим штрак
и да го изключим. И моля ви, не вдигайте капака. Парата, която е вътре, го сготвя и го кара да бъде пухкав и вкусен канапе за нашата манджа. Така, мръвките са готови, разварени, нежни и крехки. С тях може да направите от супа до картофи на фурна, каквото си пожелаете. Днес обаче аз ви казах, че ще направя нещо по-екзотично. Какво е това? Това е една бърза яхнийка с лук и кари. Кари имате достатъчно, защото по магазините, още и в годините на светлият социализъм, имаше и кари, и куркума. Помня, майка ми боядисваше едни макаронки или един ориз, когато правише партита и боядисваше именно така ориза, защото ставаше много по-колоритен. А както ви казах, очите се хранят. Така, взимам лук, макар че моя е малко по-специален, от така нареченият воден лук. Продават го по 10 кинта връзката. Едно време магистралата, като не минаваше оттам, ябланица беше най-популярното нещо за този лук. Прекрасен е да го едеш суров. Обаче човек си купува една такава връзка и след няколко дена стоене в къщи, защото е много топло, тя започва да прораства, лукът започва да изкохвява и си казвате, оле-ле, аз не мога да изям този целият лук. Затова идвам аз като спасител, обелвам една-две глави и с тях сготвам тази манджичка. Защото и на изток, и на запад лука е цар, господар на всички яхнии. Без него не става вкусно. Да отрежа още една глава от скъпоценното лукче. Как да го нарежем е въпрос. Може го нарежете на дълго и да стане на косми. Аз обаче ще постъпа по системата на Джаста Праста. Виждате ли? Хем има по-малки, хем има и малко по-големи парченца. Не е на финни купчета. Апропо, казах кари. Тук не ме обвинявайте. Ние няма да готвим онази сосеста манджа, наречена индийско кари, в която се слага или сметана, или кокосово мляко, или кокосова сметана. Не, ние ще готвим нещо с кари. Докато режа лука, да ви разкажа, че ето това, което е тук. Едното е куркума, другото е кари. Карито е микс от подправки. Онова, което се продава по нашите магазини, е микс от подправки и основна част вътре е куркумат. Но ако нямате кари у вас и с куркума ще стане, колкото повече е лука, аз смятам, че става по-вкусно. Мога да забързам леко темпото на Джаста Праста рязането. Малкият пенис, който ще направя, за мен така става по-лесно и по-вкусно, е когато лукът ви е нарязан, да хванете една купа, защото много цапа карито, да прехвърлите вътре лукчето и да го почерпите с няколко неща. Да, това е карито. По-финният прах е куркумата. Блендът кари в себе си съдържа най-различни съставки. Понякога те са 10, понякога са 8. Има кориандър, разбира се, и още куп неща, които го превръщат в една от основните съставки на цвят и вкус в индийската кухня. Освен това, има и толкова различни брендове в различните щати и в различните фамилии в Индия, така че човек трудно може да ги изброи. Кари и някакъв тип сладко. Може да сложите захар, може да сложите мед, но гледайте да не е някое тъмно сладко, да кажем, от боровинки или от малини и ягоди. Аз слагам от кайси, понеже, погледнете сега, цветът на куркумата и карито и този на сладкото от кайси много се доближават. Всички тези латентни сладка, които се правят в Азия и сега са популярни в съвременната кухня, между острите подправки, джинджера и плодове, са много популярни именно поради тази причина. Какво правя аз? Без да го стискам много лука, просто карам сладостта и ароматът да полепнат хубаво по неговите пера. Защото в истинския смисъл на думата тази манджичка ще е аламинот. И да не вземете да отворите ориза да го проверите как е. Не го пипайте. И хоп! Тиганче! От тези полулогове, които са популярни в момента и вършат идеална работа за готвене на всичко в едно домакинство. Препоръчвам ви. Когато имаме тиганче, вътре най-добре е да сложим първата бучка с масълце, защото
задължително ще стане вкусно. Внимавайте да не препържите това масло, даже моят тиган е леко прегрял, затова го дърпам на страна. И колкото и да си кажете, беше ли нужно човек да намачка лука с малко захар или с някаква подправка, казвам да. Първо, че ще сложите по-малко подправки и те после няма да дразнат вашия стомах. Второ, когато така е понамачкан лука, той наистина ще стане много крехък и най-важното нещо, ще се случи онази магия на лука, той ще се карамелизира прекрасно, бързо и лесно в цвърчащото масълце. Сега, силен огън и карамелизация! И слагам мръвките. Без излишно количество бульон, да не врат яхниесто, а просто да могат да поемат от лука и кърито и всички подправки. По принцип, ако не обичате сусарлиите манджи, може да оставите всичко ето така. Ако искате обаче лука да си пусне великолепно сосче, първо слагате малко сол, това ще го накара да отдели водата. Штраквам няколко пъти смелничката за черно пиперче. И понеже аз обичам по-сусърлиите манджички, няма да сложа много, но ще капна от това бульонче, да кажем 100-150 мл, леко манджата да покъкри вътре. И, уважаеми мои, съм готов. Аз сега ще сервирам, а ще видим след малко и Роската какво ще направи сето този прекрасен, бистър, лек и вкусен бульон, направен от тяхно величество пирешки или пак патешки шейки. И ако в класическите презентации, долу като канапе, винаги се слага ориза и после слага малко от сосчето, аз ще постъпа по обратният начин. Погледнете, лукчето все още е леко хрупкаво, не е вряло много дълго, но всъщност, както ви казах, това зависи от вас. Може да направите цялото това чудо леко пикантно. Важно е лукът да стане нежен и крехък и с тези не тлъсти мръвки, каквито са шийките, а много нежни, ще се получи нещо изключително вкусно. И мога да ви кажа бюджетно. Виждате ли? Много сосче с лукче и не чак толкова въглехидат отгоре. Оризът, който е сварен само с малко сол, вижте го, веднага се разрошква. Вкусен, идеален. Някои му слагат малко масло, но ние масло и мазнина имаме ето тук. Слагам тук отгоре една хубава лъжица. Нека бъдат две. Всеки, когато си прави такъв ориз, си казва, леле, на дъното на тенджерката имаше съвсем малко оризче. Но той бухва, разцъфва, както се казва, и дава всичко, на което е способен. Взимам и една главичка лук, свежа, вкусна, и задължително този път обаче няма да я режа на онези джаста-праста парченца, а просто ще сложа и фини люспички отгоре, за да има вкусът на прекрасният червен лук, но не идващ от Индия, а категорично да направим и някаква локална реклама от района на Ябланица. Червен воден лук, с който хем можеш да удариш една длан и да го щупиш на масата, за да го изядеш с малко сол и верни приятели, хем можеш да направиш и нещо такова. Сега тук идва Роската, който с бульон ще приготви поредното произведение, наречено бързо, лесно, вкусно и по джоба ви. Здравейте и от мен, скъпи приятели! Аз ще направя също толкова вкусна и бърза рецепта. Ще използвам бульона, който е от сварените шийки, който е страхотен, бистър, много лек и вкусен. Ще го комбинирам с нещо не по-малко вкусно, малко пилешко и марокански кускус. Това е вид паста. Арабите го използват като
заместител на ориза, да речем, готви се изключително бързо, търпи различни вкусове, подправки, най-често се готви с масло или с зехтин, става изключително бързо и вкусно наистина. Ако искате да си приготвите нещо задушено, една бърза гарнитура или пък комбинация с месо, това ви е идеалният вариант, защото в рамките на 15-ти на минутки сте готови. Аз имам едно пилешко филе, било то джелто пиле или нормално пиле, няма никакво значение, но тъй като имам и истински бульон от шийки, смятам това филе да го сготвя много набързо, да овкуся мазнината с него и в последствие с тази мазнина и бульон да приготвя този кускус. Затова първо се заемам с пилешкото. Режа го ето на такива парчета. Целта е да остане сочно. Ако го нарежа прекалено на тънко или на малки купчета, то ще изсъхне прекалено бързо и няма да е така вкусно. Овкусявам го с малко сумак, който ще придаде лека киселина на това пиле. Ето така. Сумака е подходящ и за месо, не само за салати и за разядки. Слагам малко от него. Слагам малко едро смляно чили, за да бъде то съвсем леко пикантно и много малко сол. Втривам тези подправки и това месо можете да му сложите олио или зехтин, каквото предпочитате. Аз му слагам малко повече зехтин, защото керамичният съд, ако няма достатъчно мазнина, би залепнало това месо. Затова трябва да има мазнинка и когато той загрее, ще го сложа буквално за 2 минути, че и по-малко, за да стане златисто, но във вътрешността му да е достатъчно сочно. Задължително съдът трябва да е много добре загрят. В противен случай месото ще пусне вода, същевременно ще залепне и ще стане манджа с грозде. Не бива за това. Виждате колко бързо се случват нещата. Няма никакво залепване. А и този тип съдове, колкото повече време готвите с тях, понякога, ако сте ги прегряли в един момент, много лесно залепват продуктите, особено месото. Техниката е много важна. Вижте как много бързо започна да става златисто. Обръщам го и целта е във вътрешността да е сочно, защото после ще има още няколко минутки готвене. Започвам да изваждам златистите парченца, защото на тях им е абсолютно достатъчно готвенето. Оставям пилето да си почине и се залавям с останалите неща. Ути направи неговата рецепта с яблански червен лук. В интерес на истината, пътувайки, връщайки се от генерал Тошева от едно участие миналата година, края на миналата година, аз минах около един час през ябланица след Ути. Той беше купил червен лук, аз купих такъв бял лук и както се вижда, колкото повече стои, той поисъхва, започва да прораства. С две думи, трябва да се готви. Много вкусен, наподобява до известна степен шалота, който се продава и е доста по-солен като цена. Затова аз смятам да го комбинирам с пилешкото, с мароканския кускус и с също нещо, което ще придаде сладост и цвят, ще стане колорит на нашата рецепта. Това е сладък картоф. Разбира се, можете
да сложите вместо сладък картоф, морков, можете да сложите и други зеленчуци, но сладкият картоф, първото е, че се готви много бързо, когато го нарежете на подходящи парченца, в случая по-малки, той ще се сготви за същото време, в което ще се сготви и кускуса. Дори сладкия картоф се готви по-бързо и от морковите. Нещо подобно на тиквата е. Сега се сещам, че ако имате парче тиква, съвсем спокойно можете да използвате и нея. Нарязвам картофа на малки купчета, ето такива, като за мусака. И в рамките на няколко минути той ще бъде достатъчно мек и вкусен. Лук нарязвам наситно само една глава за деликатен аромат. Смесвам заедно с сладкия картоф. Пускам отново леко да ми загрее съда. И с помощта на ножа, тук си слагам около половин чайна лъжичка семена кимьон. Само ето така съвсем леко ги разпуквам, за да бъдат те по-ароматни. Когато ги запържите заедно с сладкия картоф и нарязания лук, ще стане нещо много, много вкусно. Смесвам ги добре. Ги слагам в загрятия съд. Запържвам ги на не много силна температура, за да могат леко да омекнат и да се овкусят достатъчно добре. Изчаквам 2-3 минути, за да се случи това. Уха е невероятно вкусно, след което вътре слагам една бучка масло. Маслото и мазнината като цяло са доста важни за този вид кускус, защото ако го готвите за салата, можете само да го сварите. Но когато е за гарнитура и го задушавате, е хубаво той да бъде обгърнат с вкусна мазнина. Може да е масло, може да е зехтин, може да е някакъв друг тип животинска мазнина. Също би се получило добре. Маслото ми се разтопява добре, което обгръща сладкия картоф. Кускуса, ако желаете да е по-наотделни парченца, частички, можете и да го измиете със студена вода, да го изплакнете. Аз обаче много рядко го правя, поне с него, затова го слагам директно вътре. Разбърквам, за да поеме цялото масло и леко трябва да се позапържи. Вътре имаме достатъчно подправки. Единственото нещо, което ще сложа, е още малко сол. Казвам още малко, защото на пилешкото съм сложил малко. Още веднъж разбърквам и увеличавам котлона и слагам от вкусния бистър бульон. Като съотношение, общо взето, трябва да ви е кускус, да речем, 200 грама, бульон не повече от 400 мл. Или иначе казано, 2:1. Изчаквам просто да закъкри, не трябва да го варите. В момента, в който хубаво започне да бълбука, аз му слагам ето така пилешкото, нареждам го отгоре, повече няма да бъркам нищо. Ето така, да е красиво. Слагам капака и изключвам котлона. След 10 минутки ще бъде абсолютно готов. Както е казал народа, не по врат, а по шия, по шия. Да. Видяхте, че се седи, тето хората ги пренебрегват. Казват, бе, кой ще ти яде шийки? Помня от моето детство, поне веднъж седмично, майка ми, като послушахме парите в края на месеца, купуваше шийки и правише какви ли не неща. Разбира. Видяхте колко любопитни вкусоти могат да се получат. Отваряй капака сега.
кускус, ама с лек прекрасен бульон. Мога да ви кажа, че от Марокко биха ни завидяли на този кускус. Не е направен в техния таджин и врял часове наред. По бързата система, в момента в който имаш добър бульон, всяка една гостба във вашата кухня е възможна. Научете се да правите бульони, да ги черпите всички ястия с бульон, така както ние сме свикнали да хващаме чаша добро питие. Казваме на здраве за хубавите, лесни и вкусни рецепти, които са ни поджобани, за да можем да инвестираме в приятели. Ето, това е нашата инвестиция с Роската. Приятелите! Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.